С младежки конкурс за млади бардове бе дадено началото на таз годишния фестивал на изпятата поезия в София. Чрез него организаторите искат да дадат шанс на нови лица да стъпят на бардовата сцена. Преди 10 години свирих на голям фестивал за поети с китара в Литва, 10-дневен фестивал, и бях много впечатлен от факта, че имаха 4-5 дневен младежки конкурс. Толкова много младежи пишат поетични песни, развиват се в жанра на изпятата поезия. Това много ме впечатли, много поревнувах и си казах, защо пък ние да сме по-назад от литовци? И ето тази година най-сетне се осъществява тази мечта. През цялото време жури наблюдава изпятата поезия на 14-те млади изпълнители, които се включиха в конкурса. Участниците трябва да имат отношение към словото, трябва да имат отношение към музиката, която са написали. Също така трябва да имат вокални качества и китарни качества. Тоест, да си бард не е толкова просто. Барда е едно сборно понятие. Човекът оркестър. Първото място бе спечелено от Симона Маринова, която се занимава с музика от дълги години. Цялото ми семейство е в музикалния бранш. Дядо ми преподаваше китара от известно време в музикалното. И така, просто навсякъде съм обградена от музика. Ще се разпръсна на хиляди парчета в твоя чест. И повърхността на земята ще се покрие със себе.